Напоследък пептидите са навсякъде. За кожа, мускули, отслабване, възстановяване, за каквото искаш. И започва да звучи, сякаш пептидите са някаква нова технология. Но реално те съществуват в тялото ни от самото начало. Нека обясня какво са. Пептидите реално са къси вериги от аминокиселини, т.е. малки белтъци или по-точно части от белтъците. Разликата е главно в тяхната дължина. И тук идва интересното. Много важни вещества в организма ни реално са пептиди. Инсулинът е пептид, GLP-1 е пептид, окситоцинът е пептид. Т.е. пептидите не са нова мода. През последните години обаче една индустрия превърна пептида в мистично нещо. Възстановява тъкани, топи мазнини, подмладява, повишава растежния хормон, лекува стави. И тук вече трябва да правим разлика между реална наука, медицинска употреба и агресивен маркетинг, защото има пептиди с реална медицинска стойност, които във времето са дългосрочно проучвани, с сериозни клинични проучвания, но има и такива наречени research. При тях данните са ограничени, липсват дългосрочни проучвания при хора, много голяма част от информацията идва с опити от мишки, а интернет ги представя като универсално решение. И това е важно да се разбере. В биохимията много неща изглеждат обещаващи, но между клетката в лабораторията, животинския модел и реалния човек има огромна разлика. Друг проблем е, че хранителните добавки и различните пептидни продукти не се контролират като лекарствата. Затова, когато чуете революционен пептид, тайната на дълголетието или възстановява всичко, винаги задавайте 3 въпроса. Има ли реални проучвания при хора? Одобрен ли е за медицинска употреба? Има ли доказан ефект или има добър маркетинг? Защото науката не работи с социалните мрежи, работи с данни, дози, механизми и реални резултати и то във времето. И като заключение, защото стана дълго, какво вземате, когато така наречените пептиди не са клинично проучвани? Вземате добавка, която със сигурност и до сега сте приемали под някаква форма.